Уважаеми зрители, аз съм Радослав Благов, а вие сте с предаването Гласът на бизнеса. Днешната тема посвещаваме на малкия бизнес, на неговото развитие, стратегии за успех и за целта на гости ми е Елена Герганова, която работи като треньор бизнес развитие. Точно добре така. Дошла в Гласа на бизнеса. Благодаря ти, Радо. Ние сме си колеги и двамата помагаме на предприемачите да развиват своите бизнеси и за мен е наистинско удоволствие да съм днес тук при теб. За мен също. Радвам се, че ще може да дискутираме тази интересна тема. В България, както и в целия свят, малкият бизнес е гръбнака на една икономика. Това са най-много компании. За голямо съжаление, сред тях са и най-много процент фалиращина. Така е. Затова е прекрасно да има хора, които да помагат на малкия предприемач, който в пътя си на развитие ще стане голям бизнес, да управлява добре парите, да не ги загуби, да може по най-добрия начин да инвестира енергията, доверието на хората и капитала си. Защото втория, третия опит може да не е необходим, когато си имаш добър ментор. Ти реално имаш и менторска програма, която водиш. Предполагам, да, че доста добро. Да, разбира се. За мен, аз съм предприемач повече от 20 години, управлявала съм доста проекти и от самото начало до днес самата аз ползвам ментори и вярвам и знам, че тогава, когато ползваш правилния съвет на правилното време и място, тогава се придвижваш в пъти по-бързо. Така че по стечение на обстоятелства се случи така, че аз сега също започнах да работя като ментор на малки стартиращи предприемачи, за да мога да помогна на колкото се може повече от тях, наистина да не са от тази голяма черна статистика, която е точно така, да. С фалиране. Знаеш какво ми хрумна, Радо, че това, че сме колеги, много често ме питат страха от конкуренцията. Ето ние сме с теб в момента, сме най-яркото доказателство, че конкуренцията е тази, която ни помага да растем и че винаги има за всеки място под слънцето. Абсолютно. Ти колко бизнеса можеш да обгрижиш и да обслужиш и да помогнеш с твоето лично време, да кажем 8 часа или 10 часа. Пазар е в пъти по-голям. Аз гледам на теб като на партньор и като на здравословен конкурент, т.е. ние можем да си помагаме в нашето развитие, сравнявайки как сме помагнали на бизнесите, какви резултати е дала една стратегия, друга стратегия, за да бъдем по-ефективни. Никога не съм спирал някой да има достъп до мене, който е реално пряк конкурент. Това е здравословно според мен, даже да има и повече високо квалифицирани и ефективни бизнес консултанта. Когато аз те поканих като гост лектор в моята менторска програма, някой ме попита, ама ти не се ли страхуваш, че той може да ти вземе клиентите? Аз казвам и да ги вземе. В смисъл, ако те почувстват, че той може да даде нещо повече от това, което получават при мен. Даже между другото, двама човека очаквай да си запишат консултация и те ме попитаха, ама може ли да си запиша консултация? Ама разбира се, че може. Ние сме различни. Всеки може да добренесе за другия, така ти че... Ти си пътеводна светлина, не е бариера. Абсолютно, разбира се. Няма да го спреш. В към... никакъв случай. Да. Ако приеме, че на малкия бизнес, те са много, много компонентите, но има ли някакви, да кажем, принципи за управление на малкия бизнес? Малкият бизнес, да му кажем, ти създавайки една компания в сферата на услугите или продуктов бизнес, трябва да правиш това и това, за да си успешен или няма точна формула? Ами то всъщност това е генералният проблем, че стартиращите и малките предприемачи започват, хрумва им една идея и започват хей така да работят, инвестират ресурси, не управляват добре ресурсите, не структурират нищо реално, а просто се хвърлят и точно там започват проблемите. Така че ако преди да започнат бизнес или пък вече стартирайки бизнеса, е много добре да получат точните знания как да се структурира компанията. Колкото и да е малка, тя има нужда от структура, има нужда от една основа, за да може да има някакъв шанс да расте. Така че да, малките предприемачи също трябва да имат своята структура. Сега, ако трябва да вляза в детайл, може би ще отнеме доста време. Така е, да, със сигурност. Добре, поне да определиме някакви приоритети и цели, които трябва да си поставя един предприемач в началото на своя бизнес. Аз лично
стартъп не го разглеждам като бизнес, който е сега стартира. За мен стартъп е една компания, която и на първата и на втората година се си е стартъп. Така е. Понякога и... дори 3 години отнема точно стартиращия така. Период. Така че в този период, какви да са поне приоритетите, целите, които да си постави предприемач? Първото, което е, той трябва да знае на кого ще продава. Това е първото, което е. Трябва да има абсолютно точна и ясна визия на кого ще продава, защото когато те открият някаква идея, считат, че тя е за всички, но ти знаеш, тя никога не е за всички. Когато си формулират на кого продават, трябва задължително, според мен, да продукта или услугата, който създават, да, да има някакво уникално предимство, нещо с което да се отличат, за да може да започнат. След което те трябва да знаят точно каква е структурата на фирмата, която създава. Дали да е регистрирана по ДДС. Това е първите въпроси, които си задават. И отговор на този въпрос трябва да бъде получен от експерт. Да не се чуда, да не питат приятели той и оня, да се обърнат към финансист или счетоводител, да обяснят какви са им. Аз наскоро пак имах случай, в който продават физически продукти без да са регистрирани по ДДС. И аз казвам, да. И къде е ДДС-то? Еми, дигат рамене. Нали? Има такива много малки елементарни неща, които очевидно не се знаят. След това трябва да си направят така времето и работата върху бизнеса, че да не са единствените изпълнители в този бизнес, да делегират колкото могат, за да могат да развиват бизнеса си. И разбира се, трябва да си имат цел, трябва да имат поне някакъв елементарен бизнес план. Аз, между другото, моята книга завършва с бизнес план, пътеводител за предприемачи. Тя е точно насочена към това 7-те стъпки, как да превърнем идеята си в продукт и 7-те елемента, които задължително трябва да се спазват. Аз съм чел книгата, много е интересна книгата. Благодаря, Радо. Със сигурност един новостартиращ бизнес би му била полезна. Ако приемаме, че всеки стартира в някаква различна индустрия, да. Не е ли важно да следи какво се случва в тази индустрия? Правейки своя бизнес, да наблюдава трендове, конкуренти? Абсолютно. Всъщност, там в моята книга има една глава, която е Стани локатор за идеи. И там именно това казвам. Първо определяш индустрията, в която искаш да се развиваш и започваш да я наблюдаваш навсякъде, където пътуваш, всичко каквото правиш, дори когато отиваш до магазина, наблюдавай какво се случва в твоята индустрия. А когато отидеш на почивка в чужбина или на разходка, заедно с гледането на музея, който едва ли ще ти донесе нещо, кой знае какво, защото аз съм забелязала, че ние не си знаем музеите в България, но гледаме тези в чужбина, използвайте времето и наблюдавайте индустрията, това, което е създала там, в тази дадена държава, особено ако тази държава е извън Европейския съюз. И оттам могат да се генерират невероятни идеи. Наистина невероятни така, идеи. Така че да, трябва да се наблюдава индустрията от една страна като източник на идеи за развитие на нашата идея и от друга страна конкуренцията какво прави. Колкото по-изкъсно наблюдаваме конкуренцията, толкова по-адекватни ще бъдем спрямо нея. Много пъти съм казвал на хората, отидете при конкурентите и си запишете в две колони всичко, което ви хареса, всичко, да. Което не ви хареса. И тези, които го направят, забавят проекта си. Защото вече имат много данни, които да анализират, да обработят, да. Идват им много идеи, идват им и страхове. Защото като ходят при конкурентите да записват хубавото и лошото, стават свидетели на много добре развити бизнеси. И те си казват, аз ще мога ли да стигна това ниво, камо ли по-добро ниво. Това, което ти кажеш в началото, за да стартират нещо, трябва да имат някаква уникалност. В един момент страха става голям, изучавайки конкуренцията, защото виждат, че към този етап идеята им не разполага с уникалност. Така че това би спестило доста капитал и усилия, ако един човек стартира, пък няма нито уникалност, нито му е много добра идеята, нито яснота как да я реализира по добър начин. И единственото, което им хрумва е да направят цената по-ниска от тази на това, което виждат и си казват, аз сега като пусна по-ниска цена и ще привлеча вниманието, което знаеш, че не е вярно. Което отиваме на етап ценообразуване. Абсолютно, любимата ми тема. Постоянно диагностицирам, когато започна работа с малките, с бизнесите. Първата ми работа е диагностицирам моментното състояние и в повече от 50% диагностицирам неправилно ценообразуване. И после се чудят къде отива печалбата. Ами, нали, то когато не си ценообразувал правилно. Срещаш ли съпротив в това ценообразуване? Ще ти кажа откъде идва въпроса. Понеже съм помагал в ценообразуването на много компании и цените не са окей. Т.е. ценообразуваме спрямо бизнеса
и цената става кофти цена. Наистина трудна за реализация цена. Така. И тогава човека казва, добре, ето, ценообразувахме както искаш и сега аз трябва да фалирам с цените, които постигна. Да, абсолютно. Разбира се, че срещам постоянно съпротива. Два са изходите според мен, това, което аз правя. Единият изход е да спрем да правим това, което правим, защото то не печели. И да. Това го доказвам, то се вижда с просто око. Да. А другият начин е да намерим правилната стратегия, с която да защитим по-високата цена и да превърнем продукта и услугата в преживяване. В нещо, което толкова много ще хареса на нашия идеален клиент, че той наистина няма да устои, ще го купи. Така че това са двата пътя. Среден път няма. Средният път е плато. Стоиш и само си мислиш, че имаш бизнес. Да. Мислиш, че имаш бизнес. И хабиш ресурси. А тези ресурси могат да се използват и да се пренасочат в друга посока. И когато така сме емоционално обвързани с нещо, което сме създали, но то отдавна не печели и стои в плато, това е също голям проблем. Разделяме се, изтегляме ресурсите от него и го насочваме в друго, което или е по-актуално спрямо моментната политико-икономическа ситуация, защото знаеш, че нищите се пренастройват. Между другото, ако някой не знае, моментите на криза или предкриза са най-уникалните моменти за всички добри предприемачи, които ще намерят нишите и ще бъдат първи в тях и ще могат да реализират много бързо, много добри печалби. Постоянно се отварят нови ниши и някакви други изчезват. Абсолютно. Стават невъзможни за бизнес. Много пъти съм давал примери със спорта. Когато, примерно, ценообразуваме или виждаме, че човек се занимава с някакъв бизнес, но начинът, по който го прави и това, с което разполага като ресурс, няма да го бъде този бизнес. И отговор и на цената става такъв, защо цената е такава сега след това ценообразуване, аз няма да мога продам. И няма да можеш, защото твоите конкуренти имат икономия от мащаба, имат софтуер, имат процеси, които са оптимизирали цената. Ти явно няма да можеш да оптимизираш, нямаш идея за конкурентно предимство, затваряй. Така, ега ти решението. Така, сега ще ви дам пример със спорт. Тренирал съм много неща, в нищо не съм бил добър. Но това не ми е дало основание да не опитвам. Примерно тренирам баскетбол. Нямам, виждам вече конкуренцията в отбора. Високи, по-пъргави, по-издръжливи, по-точни. Имам два варианта. Или да осъзная, че аз нямам такъв талант и дори физика да бъда добър в този спорт, макар и това да е вид бариера, която не искам хората да си поставят, или да се насоча към друг, защото съм още малък и да потърся нещо, в което съм по-добър. И аз започвам да сменям. Плуване, лека атлетика. Не, не. Накрая отивам спортна стрелба. Уникално. Най-добрия. Най-точния, най-добрия. Тук на едно стрелбище, аз не съм стрелял силно от 10 години, на едно стрелбище от 100 изстрела, 100 мишени. Така, тия даже на стрелбището, гати. Там бях уникално добър в спортната стрелба. Там ме спряха по други причини, когато тренирах. Но т.е. ето, спирайки едно, започвайки друго, да, вярно е, отхвърляш един ресурс, дал си енергия, но ти си взел пак, не си загубил всичко, научил си някакви уроци. Абсолютно. Така и в бизнеса. Това си го направил емоционално, както ти казваш, то няма потенциал по начина, по който ти го правиш, дай нататък човек, смисъл, по-добре не прекарвай живота си в тази пробита лодка. И всъщност, Радо, според мен това е една от нашите най-силни страни като консултанти тогава, когато е именно тази. Да покажем на предприемача истината, такава каквато е, да му помогнем да го осъзнае, да му помогнем да извади ресурсите или да подобри нещата, да изправи грешките или да тръгне в нова посока. Няма велики компании без да са минали през трудности. Така, ами, ти много добре знаеш, защото имаш много голяма кариера зад гърба си, високи резултати в бизнеса. Какво от самото начало ли то е бил вау? Не, ти си го развила. Няма такива варианти. Всички компании... Големите компании са с големи проблеми и с големи предизвикателства. Малките компании са с малки проблеми и с малки предизвикателства. И това е масово навсякъде. Винаги е така. Няма много идеален хора, вариант. Много хора казват, ако имах парите, бих направил бизнеса много по-добър. Ако имах парите, бих стартирал уникален бизнес. Забуда е това, доста голяма често. Ето, това е отлагане. Нали? Смисъл, класическите изрази на отлагането, комбинирани с дълбоко вкоренени ограничаващи вярвания и естествено, стоим и чакаме. Стоим и чакаме.
Когато хората правят малък бизнес, нямат възможности от самото начало да създадат екип, ако не са подкрепени от някакъв акселератор или ангел бизнес и така нататък. И в следствие на което те се натоварват с много оперативности. Самия предприемач е голям процент от източника на доходи за дадената компания. Абсолютно. И когато се заговори за софтуер и за технологии, не иска и да чува, защото това го свързва с допълнително работа. Какво правим в този вариант? Използването на технологии, на софтуери в малки бизнес, как ги убеждаваш да ги ползват? Радо, първото, което правя, да ги убеда да използват Excel. Не е използвано. Те нямат дори на... Случвало ми не всички, разбира се. Да, нали, да. Всичко, което казваме, има изключения. Нали? Да, разбира се. Сега подчертаваме по-големите болки, за да може през тях да се разпознават, нали, който ни гледа да бъдем полезни. Идеята е, че първо да направим една читава екселска таблица, в която много ясно да бъдат поставени основните параметри. Това са различните типове разходи и различните източници на приход, нали, които е хубаво да бъдат разделени в отделни графи, за да могат по-лесно да се управляват. И като се... Ами те казват, ми ние не работим с Excel. Супер, няма проблем. Не е нужно да учите Excel. Не е нужно да се учи Excel, просто или настоящия счетоводител, но често и те не са много добри. Mm-hmm. Забелязала съм го това нещо и обикновено малките предприемачи се обръщат и към счетоводители, които са така на по-посредствено ниво. Ще си платят за една консултация от експерт, който е добър финансист или някой друг, или да ще помолят приятел. Ако се обърнат, ако погледнат от 20-те си приятели, поне един е много добър в Excel. Могат с него да я направят тая таблица и единственото и само да я попълват. И след това вече да надградат с софтуер и всичко останало, което ще им спести най-ценния ресурс време. Как се справяш с разделянето на финансите? Аз виждам затруднение в това малкият предприемач да мине на заплата и да не бърка бизнеса, финансите с личните финанси и да разбере, че шкафа не е общ. Не, сутринта имах клиент, който беше първа консултация и естествено за пореден път диагностицирах, че няма заплата. Да. И то не само, че няма заплата, която е, нали, както се полага, нали, с осигуровки и всичко останало, ами дори не си предвидил никакъв доход. Аз казвам, добре, ми откъде живееш, нали? И така нататък, да не влизаме в тази тема. Да, това е част от структурата на малкия бизнес. Ако не се предвиди възнаграждение, хайде, може в началото да се работи, нали, пробоно, но това трябва да се предвиди. Нали. 6 месеца, 8 месеца ще работим. Да. Аз също съм... Аз влязох, когато напусна холдинга, влязох едновременно в 3 стартиращи компании, в 3-те не взимах никакво възнаграждение. Нали. Това е нормално. Трябва да имаме обаче доход, нали, от някъде другаде и да знаем ясно откъде е той. И другото, което забелязваме, че да речем, че те са си разпределили някакво възнаграждение, което според мен е твърде малко. И аз ги питам, те ме питат, ами добре, ние каква заплата да си сложим на нас? Нали, ние ще вземем от печалбата, която така или иначе, нали, понякога е имагинерна величина. Не знаем каква е печалбата. И аз им казвам така, много е просто. Тук и сега на пазара на труда каква заплата би получавал с твоите знания и умения? Това е минимума. Ако ти не получаваш от твоя бизнес поне това, ти нямаш бизнес. Ти си се превърнал в роб на една мечта да имаш собствен бизнес. Но това е абсолютно неработещо. Така че за тези от вас, които се колебаят, какво трябва да е минимума? Минимума е това, което би получавал на пазара на труда сега, в тази ситуация. Има и обратния вариант. Казваш на човека, хайде да направим така, ти ще минеш на заплата, ще си имаш годишна печалба, от нея ще преценяваме колко да разпределим за теб, за бизнеса, за така, така. И той казва, ми добре, тогава 10 000 биха ми вършили работа. Да му кажеш, чака сега, ти каква дейност извършваш в тази компания, колко струва, колко е алтернатива. Защото ако тебе те махнем и има алтернатива, ще струва примерно 3 000 лева. Ти защо да струваш 10 на този бизнес? И започва разделянето на юридическото лице от физическото лице. И казваме, това юридическо лице не те иска на 10 000 лева. Абсолютно. Нерентабилен си. Нерентабилен си. И тогава почваме да наместваме. И започват въпроси, как ще живея с тия пари, как ще дочакам дивидендите. В един момент виждаш, че този човек не изкарва парите, които взима,
Ами лека по лека топи овърдрафта на фирмата или там някакви други неща и си живее в една заблуда, че има стандарт на живот и че това е изкарана заплата, която просто бърка в шкафа и взима и харчи, каквото му трябва. Ужас, да. И в същото време иска да си оправя бизнеса, а то първа стъпка не е оправена. И ти като имаш една стълба, на която първите стъпала са отрязани, ти си в момента мислиш на последното стъпало, как да го укрепиш, като стигнеш на него да не паднеш, ти още не можеш да се качиш на него. Между другото, да, това са двата варианта. Или сме свръхнаценени, или въобще не знаем. Така че и двата варианта не са здравословни за бизнеса. Така че много трябва да се внимава с това. Ако са ви интересни видеята, които качваме, а все още не сте се абонирали за канала, може да го направите от бутона Subscribe. Така няма да пропуснете някое ново интересно видео. Всеки казва, искам да си увелича печалбата. Свързването на увеличаване на печалбата често е в повече реклама, повече клиенти. Повече реклама, да. Повече клиенти. Или разни други механизми за намиране на нови и нови клиенти. Пък добре знам, че увеличаване на печалбата със сигурност пътя не е фокус върху привличане на нови клиенти. Кажи ми според теб, какво да направи малкият бизнес, за да увеличи печалбата? Като стъпки, примерно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, колкото са. Да, много се радвам, че задаваш този въпрос, защото наистина се свързва увеличаването на печалбата, нали, увеличение на оборота с реклама. И така, ама ние нямаме пари за реклама. Да. А и много често ги консултират, ами като не рекламираш, нямаш продажби. Да. И съответно нямаш печалба. Само, че този процес за увеличаване на печалбата, той е по-дълбок. Той не се състои само от едно нещо. И аз, наблюдавайки в моята работа този недостатък на информация в тази посока, и създадох и едно мое обучение, което е Evergreen, как да увеличим печалбата. Чудесно. И в него съм сложила точно 4 модула. Това са 4-те неща, които според мен са жизнено важни за увеличението на печалбата, и някои от тях вече ги споменах. Едното е да имаме диагностика, на сън да ни бутна да си знаем параметрите, с които работим. А това са приходи, разходи, печалба. Да. И да ги управляваме правилно, да ги анализираме, да работим с тях. Да знаем ясно каква е основата на нашия бизнес. Второто е да се позиционираме правилно. Какво означава това? Да знаем точно на кого продаваме, кой е този, който би купил пръв нашия продукт и услуга. Да си знаем много ясно характеристиките, уникалните предимства на нашите продукти и услуги, съответно да намерим онова преживяване, онази емоция, която да предадем на тези уникални предимства, така че с правилното послание да стигне до нашия идеален клиент и той без да се замисли да купи, без да се интересува толкова и от цената. И тук идва момента и на третата стъпка – ценообразуване. Да. Абсолютно задължително за увеличение на печалбата е да ценообразуваме правилно. Ако не сме целеобразували правилно, нищо, което правим, няма никакъв смисъл, за което горещо препоръчвам да се обърнат всички към експерт. Може да е само в тази точка, но ценеобразуването е жизнено важно. И разбира се, накрая трябва да имаме ясна цел. Цел означава цифра и срок за нейното постигане. И съответно, на базата на всичко това да си изградим правилната стратегия и точния план, с който да достигнем нашата цел, което би могло да е бизнес план, но хората като чуят бизнес план си представят нещо страшно, но това трябва да е поне мини версията на бизнес план, който ще бъде нашия пътеводител, нашия север, за да знаем ние въобще на къде сме тръгнали. Това са моите 4 задължителни елемента, без които печалбата много трудно може да бъде постигната. Ще ти споделя един пример, реален, от бизнес. Сега няма да цитирам коя компанията, колко хиляди клиенти има, но ще го преработа на момента и да кажем така. Компанията, за да е лесно за разбиране, компанията има 1000 клиента. Всичките са и в програма за лоялност и в тази програма за лоялност те ползват 10% отстъпка. Като махна тия 10% отстъпка, виждам, че тези 10% се отразяват като 40 000 лева на годишна база за сметка на компанията. И задаваме въпрос на собственик. Ако махнем тази програма за лоялност, ще имаш ли оттегляне на клиенти заради това, че няма тия 10%, но да вземем тези 40 000, не да ги оставим при теб, а да ги използваме за развитие на клиентите. Тоест,
Ти тъй ли не че губиш 40 хиляди? За до обгрижване на този идеал. Да, вече не са 10%, което почти никой не го оценява, кой знае като какво програма за лоялност. Няма да ги ползваш, взимаме ги и 40 хиляди ги вкарваме в програма за управление на взаимоотношенията с клиентите. Какво ще се случи? И така никога не съм си дал сметка, че ми струва 40 хиляди. А в неговия случай не е 40 хиляди, защото клиентите не са 1000, а са повече. И казва, сега ако ги спра, какво ще последва? Колко ще загуба? Колко е средният чек, който оставя един клиент? Еди колко си? Представяш ли си колко клиента трябва да загубиш, за да загубиш 40 хиляди? Казва, няма да се случи. Второто, което е, няма да загубиш нито един клиент. Защото това, че ти отнемаш тия 10%, не значи, че няма да дадеш стойност на тия хора и да работиш за тяхното задържане. И както в един момент той няма маркетинг, в който е за задържане на клиенти, за обгрижване на клиенти, няма CRM за управление на клиентските взаимоотношения, изведнъж разполага с 40 бона. В неговия случай дори не са 40, но да кажем 40 хиляди на 1000 човек. Вече има цял механизъм. Добавена стойност, разделени са хората, има които са по-големи клиенти на бизнеса и така. Какъв е резултата? Резултата е, че в програмата си за лоялност, която дава 10% отстъпка, хората си ги ползват, но нищо, кой знае какво. От момента, в който включи програма за управление на взаимоотношенията и използва в тази програма 40 000, 12% от клиентите са му довели по 7 нови клиента. Вау, това е страхотно. Ти представиш, това са примерно на 120 клиента са довели 7 нови, а по 7 нови. А сега, ако направим филтър, има и такива, които са довели по един, по двама. Сега би хрумнал въпрос към тебе, който да бъде в контекста. А какви, дай на, може би това ще е интересно за аудиторията, какво точно, като какво включва някои от елемента на тази програма? Това няма как да го кажа, тъй защото като е изключително специфично, да, то е ноу-хау, да, именно, за което клиента е платил и много пари. Знам, че да. Аудиторията всеки един сега си зададе този въпрос. Познават ме хората, клиента ще се разпознае, да, веднага, нали, че му споделям. Така по-скоро е. Трябва в момента да излъжа. Затова няма смисъл, казваме си на зрителя, че това е конфиденциална информация. Хората плащат, за да им измислиш програма за лоялност, да им увеличиш печалбата и управлението. Няма как да се спори. Добре, не казва този контекст ми хрумна нещо. Наскоро четох една статистика, която показва, че клиентите, превръщането им в лоялни става много по-лесно не с отстъпка, а с подаръци. Да. Много повече се радват на подаръци, отколкото на отстъпки. Като много често подаръка е по-евтин от самата отстъпка, обаче самата, пак ето това във връзка с преживяване, самото преживяване, че имаш подарък, че си спечелил нещо. Спомниш ли си, преди време имаше една кампания на една, айде тук сега да не правим реклами, с едни мечета и така, народа полудя. Да. Буквално, моята дъщеря, аз ходих и купувах безалкохолните, като да. Полудели бяхме по магазините, само и само да спечелим едно мече. Точно така. Защото единственият начин да го имаш е този. Именно така, че мислете за такива варианти, с които да правите подаръци, жестове към вашите клиенти, отколкото емоция и стойност. Абсолютно. Добре, Елена, предаването ни отива към своя край, но преди това ми се иска да ти задам един въпрос, свързан с твоя слоган. Твоя слоган е много интересен, той е повярвай, за да полетиш. Да, така е. Има ли си история около него? Обикновено през слоганите има нещо, което е довело човека до взимане на такова решение. Да, знаеш ли, всъщност аз забелязвам, че един от основните проблеми при предприемачите по душа, аз така ги определям, има много предприемачи по душа, което така или иначе не се решават да създадат свой бизнес. Да. Основното е страха и недоверие, и това, че не вярват в себе си и не вярват, че това може да се случи на тях. Убедени са, че големия успех е присъщ на някакви по-специфични хора, които имат много големи умения, много големи знания, способности, а всъщност това не е така. И аз го разбрах, когато бях някъде на, мисля, че на 27-8 години, тогава, когато, не си спомням точната възраст, но някъде около 30-те ми години, вече бях станала експорт менеджер на една компания за бързооборотни стоки. Първите няколко години работех активно по създаване на бранд, който беше предназначен предимно за чужбина. 80% от това, което, и всъщност аз отговарях за това, нашите продукти да излезат на международния пазар.
и правех всичко, което знам и мога, включително работех и с консултанти от чужбина, разбира се, защото тогава България не беше страна членка на Европейския съюз и имахме тотален недостиг на ресурс от информация. Редях се по посолства, за да си взема виза да излеза в Европа и така нататък. Беше изключително трудно и в тези трудни времена от мен се очакваше да направя така, че продуктите да се продават в Европа. Стъпките са много, нямаме време да ги разказвам. Да, със сигурност е много дълъг процес. Но да, труден. Това, което се случи, е, че 4-5 години след като стартирах този проект, при посещението си в Лондон, там където имахме компания, която разпространяваше нашите продукти в Англия, те ни поканиха на посещение, обмяна на информация, заведоха ме в Harrods, това е магазина на магазините, го наричат, един от най-скъпите магазини в света. Там има гурме супермаркет на долния етаж, тогава аз видях нашите продукти на щанда. И стоях и ги гледах с очите си, те бяха пред мен, продаваха се на баснословно висока цена, спрямо стандартите в България. Ние сме българска компания, даже сега настръхвам, като ти го разказвам. И тогава стоях и ги гледах, започнаха да ми се стичат сълзите и тогава аз разбрах, че това е абсолютно възможно. Да, аз не съм го направила сама, използвала съм ресурсите на компанията, използвала съм консултанти, но така или иначе, когато направиш нещо, което на който и да бях казала в България, че аз след 4 години ще продавам в Harrods, той щеше да ми се изсмее и щеше да си помисли, че съм нещо съм мръднала, не съм добре. А всъщност аз бях поставила тези високи цели, някак си дълбоко в себе си вярвах, че ще ги постигна и така и стана. Ние всъщност и още преди това започнахме да продаваме в Германия и така нататък, но най-голямото постижение... Когато видях тези продукти на щанда, аз разбрах, че всичко е в нашите възможности. Единственото, което трябва да направим, е да съберем правилните ресурси, да повярваме в себе си, защото основно аз и собственика на компанията вярвахме, нали? Защото много трудно, но аз вярвах в себе си. Аз от много отдавна имах усещането, че ми предстои нещо голямо. Не знаех защо, просто така си вярвах, сама си вярвах. Аз съм от стандартно семейство, не съм имала. Ние сме по принцип, Радо, и деца на едно съвремие, което всички бяхме с равен старт. Така. Ние нямахме, сега е друго. Сега има доста ресурси, които биха стояли зад гърба на младите предприемачи, което е супер, нали? Не казвам, че е лошо, но ние нашите времена бяха много трудни и трябваше да правим виш пилотаж, за да можем да достигнем до нещо, което сега с лекота, дори само като отвориш Google и можеш да вземеш много ценна информация. Много е важно човек да повярва в себе си. Разбира се, тази вяра да е облечена в някаква експертиза и умения, нали? Да не е гола вяра, но си много права. Спомням си деня, в който аз разработвах един проект и бях инвестирал всички лични финанси в разработване на проекта. И съпругата ми, тя тогава не ми беше съпруга, бяхме гаджета, ми казва, ма ти как така вкарваш всичките си пари и след това ще търсиш финансиране, ами ако не получиш? Аз си казвам, то няма как да не получа. Аз нямам план Б. Това е класически. Сега разработвам проекта, инвестирам парите, за да създам патентите, нали, дизайните, бранда, бизнес, плана, всичко, защото вярвам в тази идея. И след това като го направя, аз просто ще отида и ще взема парите за нея. От кой? Сега не знам от кой, но като съм готов. При първия човек, при който отидах, финансира целия бизнес. Абсолютно. Ето това е моя слоган. В основата, ако ние не вярваме в себе си, ако не вярваме в идеята си, тя предварително е обречена на неуспех. И абсолютно си прав, че трябва да бъдем обезпечени със знания, с умения, стратегия. Онези четирите неща, за които говорих преди малко. Да. Без тях това няма да стане. Но пък без вяра няма въобще смисъл да започваме. Какво ти е мнението за план Б? Ще ти кажа защо те питам. Когато хората стартират бизнес, дори някои ги съветват, в което аз не го отвърлям, просто се поделям моята гледна точка, винаги трябва да имаш план Б. Правиш сега каквото правиш, но трябва да знаеш, ако не успее, какво ще правиш. Пък моята гледна точка е, че когато стартираш, никога не трябва да имаш план Б, защото той те обрича на провал от самото начало. Когато ти, да кажем,
тръгваш в морето с една лодка, ясно е, че имаш спасителна лодка. Да. И ти си спокоен, че ако нещо стане с тази лодка, аз ще се спаса с спасителната. Обаче, ако нямаш спасителна лодка, как ще тръгнеш в морето? Тоест, когато тръгнеш в морето без спасителна лодка, твоята лодка ще е много добре подготвена и ти ще си много по-добре подготвен, защото знаеш, че или успяваш, или се давиш. И аз за себе си винаги съм тръгвал с идеята, нямам план Б. Каквото стане, тръгвам и ако оцелея, оцелея. Но пък за сметка на това, преди това гледам да изпипам, да подготвя, страха ме бута към максимално качество, към максимално преживяване, гледаш детайла. Какво ти е мнението за план Б? Не кам кое е правилно. Рада имам точен отговор на този въпрос. И всъщност този въпрос в моята книга Пътеводител за предприемачи, тя някъде в началото стартира именно с това. Така умно да подготвим ресурсите, които сме подготвили от една страна, но от друга страна трябва да бъдем абсолютно готови да ги загубим. Тоест, те да бъдат толкова на ръба, че да не ни удавят, нали, да не ни потопат и ние да останем без, нали, с ипотекирани апартаменти, с заеми. В книгата описвам, когато събираме ресурса финанси, което е едно от основните пречки на хората да стартират бизнеса, си нямаме пари. Нали, да, знаеш, няма пари. И аз там давам няколко идеи за събиране. И казвам така, да, можеш да вземеш заем от родителите си, от приятел дори, но трябва да си имаш точен план как да възстановиш този заем, ако нещата се объркат. Да теглиш и да инвестираш толкова, колкото си готов да загубиш. В мига, в който инвестираш в стартап, ти трябва да знаеш, че този стартап може да не оцелее. Но да нямаш страха от това, че няма да оцелее, да влезеш с вярата, че ще оцелее, но ако в крайна сметка нещо се обърка, тогава ще мислим за план Б. А не преди това да тръгваме с... ако това стане, онова да не стане и така нататък. Така че това е моят отговор. Сега малко ще си издам аз. Да бъдем практични. Да, вече хората, ако идват за бъдеще, ще знаят, ако са гледали това предаване, но когато са идвали при мен хора, търсещи финансиране, понеже ясно е, че през мен мога да стигна до финансиране, познавам много хора. И аз като им задам въпрос какъв е план Б, тъй като ми казват какъв е план Б, те не продължават напред. Стана дума, че няма да им дам достъп до хората, които биха финансирали, защото план Б е изключително голям сейф. Тоест, ако не стане, почти да няма щета за човек. Това не ми харесва. Той започва бизнес и трябва да е готов да си ближе раните. Ако, абсолютно. Как се казва, качваш се на колелото без каска и без такова, знаеш, че ако паднеш, трябва малко после да изчакаш да си ти зарасне крачето или там, каквото си направил. Не можеш да тръгнеш от самото начало супер сейф. За тебе никакво страдание, цялата отговорност и риск върху инвеститора, върху това. Аз съм просто носител на една гениална идея. Аз ти я сам. Не става така. А и бизнес ангелите много внимателно следят колко сме инвестирали от нашите лични ресурси в това, което стартираме. Знаеш, че те много държат предприемачите да... Наистина да ги боли. Точно самите така. Собственици на идеята така да са достигнали до една болезнен момент, в който са инвестирали и време, и пари, и енергия, събрали се екип и просто имат нужда от една щипка помощ, за точно да така тръгнат напред. То причината е да не ги пускам към инвеститорите, които познаваме, точно тая, защото ще загубя тяхното време с човек, който знам, че няма да одобрят. Да. Не, това а не защото аз към съм бариера. Просто цена времето на хората и когато аз им пратя човек, те ще му имат доверие, след пак като е минал през мен и аз казвам, това е добра идея, вижте го, чуйте го. Те ще му отделят време, ще искат да му разглеждат нещата, което са по няколко часа. А няколко часа за тия хора са безценни. Те искат тия часове да си играят покер, да си... Радо, те нямат часове, те имат минути. Минути, ако ти да за 10 минути не си успял да им грабнеш вниманието, едва ли ще ти отделят още 3 часа. Но ако те са дошли с написано домашно и са си подготвили онези 4 точки, за които говорят, ако са готови, ако имат екип, ако знаят стратегията цялата и ме разкажат, и идеята е наистина добра, вероятността да... Между другото, Ancestral Superfoods, компанията, на която аз съм съосновател, имам няколко бизнес ангела. Да. И в момента сме на рунд, който предстои отново. Но отново ние сме за финансиране, си за финансиране рун, от бизнес ангели. Интересът е много голям. Защото ние имаме перфектно написано домашно, защото ние сме работили пробално, защото сме дали всичко от себе си и наистина имаме нужда от една щипка помощ там. Това е другото неразбиране за хората, които искат достъп до други хора. Те не могат да разберат
защото за тях искат просто 30-минутна среща. И те не могат да разберат, че те 30 минути, които те искат, са огромно нещо, което те, ако го получат, са получили. Защото това, което те искат, го искат още много хора. А този човек си има бизнес, той не е зависим от тяхните идеи, той има супер много ангажименти, през целия си ден е пълен със срещи и за да му отдели един час от днешния си ден за някой, това трябва да си струва. А ти сигурно си участвала, нали, в такива, в тези международности. Ние бяхме на един такъв рунд с американски бизнес ангели, защото имахме една, тя не е останала, просто така е на пауза сложена заради, знаеш, щатите какво става. И на такъв рунд представяне, нали, пич за стартапи, за един час, за 60 минути, се представиха 7-8 компании. И да, по 4 минути, по 5 минути, именно, по 40 секунди. Ти излизаш, имаш 4 минути. Каквото, това ти е времето. След това едва ли ще... Ако въобще си допуснат до рунда, нали, ако си допуснат, въобще да се представиш, точно, като преди, да, това се представя. Да. А ние тук хората си мислят, че, нали, е така, те... Хората, ангелите, разговарят, да, часове, да, седмици, ще ги консултират, ще им подобрят бизнес плана, после ще го финансират. Не, няма такова нещо. Не, това не съществува. Затова да повярват в себе си първо, в идеята си, да се подготвят и след това вече sky is the limit. Всеки един от нас може да създаде велика компания. Това не е присъщо. Прочетете биографии на успешни хора и ще видите, че те са били точно обикновени хора, точно като нас. Да, не казваме някои крайно бедни. Да, между другото, тая болка на бедността е много здравословна от гледна точка на хъса и желанието да достигнеш. Нека да обобщиме. Вяра, която обаче да е облечена в някаква експертиза, знания и умения, дисциплина и няма възраст за стартъп. Всеки може да стартира, когато иска. Абсолютно сигурно е това. Благодаря ти, че ми гостува. И аз ти благодаря, Радо.